Добър вечер и здравейте на всички. Виждам, че сте много активни. Значи, вие бийте другите с така значително мнозинство, защото и виждам, че и млади хора има при вас, и то доста. Това е много добре, защото за мен младите хора те движат прогреса. Възрастните могат да си дават опита, каквото могат да помагат, обаче младите движат прогреса. Тъй, че ще дават и път ви сте дали, значи извинявам се за това, но ви сте едни за пример. Сега, по темата, Пламен ви каза, задавате въпроси, няма да се притеснявате, зная и други пъти съм идвал тук при вас. Ще питате, защото като мине малко време и се забравя, и даже аз се посъл от нея нещо странично, вие ще ме подсетите какво ви интересува, да ви кажа точно каквото е нужно за вас, защото да говорим още приказки няма смисъл. И аз ще ви говоря точно, конкретно от практиката, той, което съм го минал, не общи приказки, каквото пише по книгите. По книгите, знаете, че писани са за пари. И много от писането не отговаря на днешните условия и ситуацията, каквато е в момента. То е моето мнение. Вие пак ще си държите на литературата, ще си четете, но повечето, каквото е в практиката, значи много пъти той, което е написано в книгите и в практиката, не съвпада. Само ще ви дам един пример. В книгите пише, по-старите, вие всички сте чели, че пролетта сега, като да се избегне изпадането на пчелите в роево настроение и да се изравнят всичките, да се взема от силните семейства, пити с пило и пчели да се дава на слабите. За мен е пълна грешка. Значи това е глупост, защото нищо не се постига с това нещо. Всичките стават слаби. Значи то, което е било слабо, ако е било от водка малко и сента, колко да я подсилвате, пак няма да хване първата паша от акацията или да кажем някъде, където сеят сега рапица. Тъй, че обратното. Трябва да вземате от силните, от слабите семейства, запечатано пило, смитате пчелите и давате на силните. Но той се прави, като виждате, че пашата вече почва. Един-два дена, примерно акацията, виждате, че акацията вече така след ден, след два ще цъфне. И като виждате, че прогнозата давате благоприятна, слагате по 2 магазина, най-малко по 2 магазина и всичкото открито пило от силните семейства смитате пчелите с четка или с перо, кой както работи, давате ги на по-слабите или средните семейства или помощни семейства, а от тях вземате запечатано пило и давате на силните. Защото какво се получава? Пак ще ви кажа, в книгите пише, че толкова процента трябва да бъде, примерно 20 000 вътрешни пчели. Хубаво, вътрешни да се грижат за пилото. Обаче, ви като махнете незапечатаното пило, пчелите какво да правят? Те не стоят като нас. Сядаш и тук и чакаш някой да ти каже какво да правиш. Всички ти отиват да събират. Те, като нямат вътрешни пчели, ето пишат, че колко време трябвало да мине, че да се преустроят, че няма такова нещо. Всички ти отиват да събират. Зато и ви казах, че сложите 2 магазина, не един. Зная, че в началото ще ви се види малко така
като фантасмагория, ама пробвайте с няколко кошера. Пробвайте с 2, 3, 4 кошера, горе-долу, и оставите толкова кошери, изравнени, а другите без да ги бутате. И вижте, че те, да не казвам с колко магазина, ма ще ги бият. Тъй, че може да опитате и да видите каква е разликата. И следващата година, вече, като знаете кое е по-добре, ще работите по този начин. Сега, да ви кажа за... чувам, че на някои от колегите са умрели семействата. На мен са ми умирали по-рано. Моите са... Аз ще ви говоря за корпусните кошери. За да дам блат, значи, трябва да се помисли, има начин как да се справяте и с дадам блата. Трябва да се направи подреждането, че пчелите, сега, като е тая дълга зима, да имат храна, мед до напролет. Какво се получава? Колегите вадят меда, есента подхранват с захар, изтощават пчелите, слагат ленти, и то късно ги слагат, края на август, септември месец. Те вече акара е не спил хемолимфата, пчелите просто живеят, ама дето само живеят. И пролетта голяма смъртност или не са подредени добре питите с мед. Ще ви кажа аз какво правя. Преди години оставям по един корпус. Дали са на единия пчелин, ви сте идвали, са само рожедело. На другия пчелин са само многокорпусни лангстротруд. Оставям по един корпус с мед. И ги оставям там, дето са на моята жена на селото, той е към Оряхово. Края на септември, октомври месец отивам за последно. И като се случи есента да падне дъждеци, мъртвата коприва и други билки дават, пчелите събират и какво се получава. Значи аз съм оставил един корпус пълен с мед, обаче слагаме по някоя пита, където е имало пило, да има така няколко, 4-5 пръста празно място. Да може пчелите, като са уловят есента, да направят кълбото, да имат достъп до меда. Защото какво се получава? Знаете, има една зона, се казва на смъртта, тя е около 4 см. 38 до 40 мм. Какво се получава? Пчелите есента събрали мед, запълнили и направили кълбото отдолу. И аз отивам пролетта, махам покривната табла, няма пчели, няма нищо. Аз викам, те имат много мед. Има много мед. Дигам корпуса с мед. Отдолу 10 рамки набити с пчели, пълно всичките умрели, стигнали догоре и не могат да се преместят, защото там и в Габрово също се е случвало. Пчелите, горната, на долния корпус, горната летва е около 20 мм. Някои я правят 16, 18, 20, примерно 20 мм. Между двата корпуса има 7-8 мм, 9 разстояние и долната летвичка на горния корпус и тя е 10 мм. И става около 38 до 40 мм разстояние. Пчелите няма как да го преминат зимата. И стигат догоре
и умират от глад, макар че горе имат поне 30 кг, 35 кг мера. Или в другите, дето са в Гавго, един корпус е 16 кг горе-долу, пълен с мед. И там в началото правях рамките горе-долу, както се правят на класическия, горе рамката по-дебела, но не трябва те да се правят, защото значи пак трудно се преодолява, макар че горе в Балкана, знаете, винаги има в месеца поне 2-3 дена слънчеви и пчелите се облитат, те като се облитат и се хващат, преместват се. Но пак там какво правя? Горната летвичка на рамките за рожето я правя като летвичка 20 на 20 мм с един циркуляр 1,8 мм с видео, две винкелчета по 20 мм ги заварям едно към едно, тъй към 10-15 см и отдолу с съдлошлайфа малко го прорязвам, да може да влезе циркуляра, да влезе така вътре. И от тук, като го сложа така, сложа на летвичката 20 на 20 и като я подам от едната страна, и тя се разцепва и става триъгълна. Горната страна е около 25 мм, долу е така като триъгълник. И пчелите изграждат питата до горния ръб. А долу летвичката не е 20 мм широка или 25, а е 10 на 10 и е кула в единия край. И пчелите като изграждат, значи до тук те изпират, тук е 10 мм, ама тя е на половината на питата, другата половина я изграждат додолу. И много лесно става, значи само толкова става разстоянието от рамка до рамка и зимата се преместват много лесно. Въобще не е им проблем да се преместят. Само трябва да проверите, ако есента има, да не стане като моя случай, защото 2 пъти ми се случва, трябва да проверите есента, ако падне дъжд и билките да дадат мед, да не стане тъй, че да събират мед надолу, да не могат да фанат кълвото горе. Само това е, ама той става рядко. Ама въпреки всичко става, на няколко години се случва. И после ви казах за лентите. Лентите и третирането, аз не третирам с ленти, третирам с мравчина и оксалова киселина, която е в състава на меда и може да третирате, кажи ми, че по всяко време, като виждате, че има акар. Лентите, значи тези българските флуметрин, сръбските с флувалинат. Съставката на лекарството, което е. И знаете, че акара е става устойчив, резистентен на тия лекарства. И ако третирате късно, сложите ленти и мислите, че сте свършили работа, обаче лентите не действат и какво се получава? Пчелите или ще избягат, или ще умрат. Значи те са толкова паразитени, че просто няма как. Сега не казвам нищо. Всеки си избира начин как да работи, само ви казвам, трябва да опитвате няколко начина да видите кой е най-добър. Защото после пролета трудно се възстановяват тези семейства. Не, че не се възстановяват. Възстановяват само додето си играете да отводки, майки да произвеждате, да ги възстановите, много работа, докато тези семейства сте ги имали съвсем малко е трябвало есента,
да направите да ги запазите живи. И после друго нещо, което много семейства умират, като сега им се сложат, да кажем, или питки с мети с пудра, захар или каквото, или готови има храни. Ако сложите и мислите, че така ще имат месеци повече, докато се стопли времето. И ги оставите така, пчелите виждат, че има храна, активизират се, вземат от храната, почват да хранят майката. Майката залага повече пило и ако има и хубави дни, да има от леската и от дрена прашец и после да свили един студ и пчелите ще ви умрат. Значи сложите ли един път, няма да спират. Защото пчелите вече не са месец, те вардят пилото. Значи ако е зимата да се облетят, ще се преместят където питите. Зато и ви казах, че и на дамблата трябва и да подредите хранителните пити, които са с мед оставени, че да им стигнат. Не да отивате посред зима, да отваряте, което също не е лошо, но аз никога не го правя. Оставям повече мед и първо за тях. Първо за пчелите, после за нас. Значи, ако си гледате добре работа, да се грижите повече за пчелите, те се отблагодаряват. Значи, оставете им още, айде да не е от първия мед, да кажем, от акацията, че на много от колегите им свиди казват, такъв хубав мед, толкова струва, пък аз да го доставя за пчелите. Но после, поне втория и от липата, не от слънчогледа, вече ако има и от другите, които да остане да кристализира меда, но от първите медове трябва да оставите мед за пчелите. Или пък като вадите пити от плодника, да слагате основи, тези пити не ги слагайте в центрофугата, ами ги прибирайте настрани и сега като минете с едно валчия, като таралежче има, само да минете по един път от тази страна и от нас, ето ви стимулиране, имате храна, пчелите тръгват и като направите после, което ви казах, един-два дена преди пашата, да го направите то и нещо, да вземете незапечатаното пило, да го дадете на по-слабите, а запечатаното от слабите да го дадете на силните и да видите какъв ще е резултат. Просто няма да повярвате. Пробвайте и споделете опита с другите, защото виждал съм пчелари и при мене има такива, питам ги някой, ти примерно 50-60 години работиш с пчелите, кажи, как работиш с тях? Значи думичка не казва. Сякаш, че ще му вземеш меда. На никой не може да вземе меда. На всеки кошерите се му на друго място. Тъй, че споделяйте си опита, да добивате повече. Добре ли е съседа, комшията и ви ще бъде добре. Сега, да не се задълбочавам повече, ако имате нещо да попитате, да минем по-нататък, понеже има колеги, които се интересуват и за биологичното пчеларство. Аз зная, че вашия район е тук много чист. От миналата година дават на кошер по 18 евро. До сега даваха по 11,5. Сега дават по 18 евро на кошер. Значи много е, малко работа има. Не е невъзможно да преминете от конвенционално към
биологично пчеларство. Те примерно към 35 лева ви дават на пчелно семейство, нищо да не извадите, дето е 50 кошера да имате, той са някъде към 2000 лева. Така ги вземате, само за това, че ги имате, пчелите. Ще ви кажа основните работи. Аз съм към Балкан Биосерт. Няма да говоря за другите сертифициращи организации, понеже не ги познавам, пък и да знам. Казвам ви моя опит какъв е. И което съм го проверил. За мен те са много стриктни, идват, правят проверка, изискванията, каквито трябва да спазите, за да вас сертифицират. Това е първото нещо. Около 3 км около пчелина ви, аз казвам 5, да няма такива кооперации, които да торят с изкуствени торови и да пръскат с пестициди. Значи, това е най-важното условие. Вярвам, че тук тъй няма такива. Дето са в полето, вярно. Там има кооперации, сеят, пръскат, торят, там е невъзможно. Но повечето от вас, дето са тук в Балкана, могат да го направят и нещо. И за да не тръгват инспекторите да обикалят района, отивате в кметството или там на село кметски наместник или какъв е, искате карта на селото. Преснимате си, има сега такива фирми, преснимате си картата, отивате при кмета, вие се нанасите на картата, защото тя е карта на целия район на селото. Тук, да кажем, има акации, тук има ливади, тук има иглолистни. Така, вие ще си напишете и като отидете при кмета или кметски наместните, вие ще напишете на самата карта, че 3 км около пчелина не се пръска с пестициди и не се тори с изкуствени торове. Кмета ще ви удари печат, ще се подпише и като дойдат тези инспектори да видят, защото е официален документ, те не могат да тръгнат да ви обикалят и на всеки район да обикалят, да видят дали наистина е там. Той като направите, вече другото, сега ще ви кажа, иска се да се подмени восъка, защото знаете, че във восъка се натрупват и лекарства, и антибиотици, и сулфонамиди, и нафталин, и кой каквото слага, и тези лентички, които са флувалинат и флуметрин, всичко отива във восъка. Восъка е като сюнгер, попива всичките тези работи и като дойдат тези инспектори да направят проверка, като отвори този кош и отваряте, извадите с рамка, вадите, стопявате восъка и го разделяте на 3. Едно остава за вас, едно остава за сертифициращата организация и едно се праща за анализ. И ще видите първия път, като ви направят анализ на восъка, какво има в него и ще се хванете за главата. Да не кажа цялата Менделеева таблица, но всичко, дето е забранено, го има във восъка, защото този восък, те са, които правят восъчните основи, те събират восъка от всякъде. Сега в Плевен, от цялата страна носят восък. Има хора, които и третират и с антибиотици, и слагат нафталин, и какви ли не други работи, да си пазят питите.
и даже преди години един изтърва една такава отливка от восък и се щупва и почва да мирише на нафталин, тъй като е восъка на цяло, се отмирисва, обаче като се щупи, мирише страшна работа. Тъй, че за да направите той нещо, трябва да се събирате восъка, който е от разпечатки или от далаци, в който няма тези основи, които сте ги купили от магазина, защото в тях има всичко, което ви казах, че не трябва да го има. Като се събирате восъка и разпечатките, восъка е само от далаци, където пчелите са градили, дето няма от те основите. И от разпечатките. Отделяте си го този восък на страна, ще си го събирате, даже който не иска, може да кажете на колеги да ви събират от разпечатки и от далаци такъв восък, но на който му имате доверие. И давам ги в Трявна, председател на Трявна, Митко Дадков се казва, има такава машина, ръчна, от вашия восък се правят основи и се подменяте основите и даже когато сте в период на проверка, примерно 1 или 2 години, зависи колко време ще направи тези работи, пак получавате те 18 евро на пчелно семейство. Заслужава се. И после този мед, който го правите, вие го правите най-напред за вас, за вашите семейства, за деца, за внуци. Тъй, че и хората, на които го продавате, после изкупната цена е много добра. Да ви кажа, аз като го продавам на тиникия, меда го давам 10 лева акацията с тиникията. Билковия 8-9 лева с тиникията. Тъй, че има търсене. Но трябва хората да разберат, че вашия мед е такъв. Спазили сте изискването. Значи, никой няма да ви стои на главата да въварди. Ако мислите, че ще излъжете някого, ще излъжете само себе си. Това е да се сертифицирате за биологично производство на пчелни продукти. Значи, елементарни работи са, постига се. И после кошерите, като ги боядисвате, няма да ги боядисвате с тези бои, които са от магазина миришат на ацетон или на тези разтворителите, които са, ще ги боядисвате и си купувате боя на водна основа. Значи има такава боя. Аз работя, най-напред почнах с една боя, която е чешка, казва се Сократис, обаче цената беше така 9-10 лева за кутията и сега купувам една от Лакпром София, също е на водна основа, по-евтина е и знаете, че даже където се правят детски играчки, може да попитате, най-сигурно е, те ще ви кажат коя боя използват, защото да не си... И сега има и в Русия правят, и в София, и на няколко места, да не вземете такава боя, която е менте, а те, с които правят детски играчки, те, знаете, че детските играчки, дето като я вземе играчката и се я слага направо в устата, тази боя е безвредна. По този начин и просто ще попитате и ще съобразявате с цената. Има и други вносни бои, но са много скъпи. Просто ще опитате. А пък и като дойдат тези инспектори, те ще ви кажат
горе-долу вече те имат практика, аз съм от 2004 година сертифициран, те ще ви кажат кои бои са най-добри да се боядисват и кошерите. Тъй до тук нещо, аз знам, че не мога да ви запозная всичко, но гледам така най-важните работи да ви кажа. Ако имате въпроси, питайте, защото знае, че съм изпуснал нещо за мен и за някой, който го знае, си мисли, че всичките го знаят, ама не е тъй. Значи има работи, които някои от вас ви интересуват, аз не съм ги засегнал и зато и ви казвам, попитайте, веднага ще ви отговоря. Колеги, за един ефект, кажи как работиш по-конкретно с мравчината и оксалата киселина и времената? Добре. Значи, за биологичното пчеларство може да си го използвате и за конвенционалното. Ще ви кажа защо е за биологичното, защото мравчината и оксаловата киселина има в меда. Малък процент, но има. Значи, щом пчелите така са свикнали, те около 150-160 милиона години съществуват, за мен те са съвършените същества на тая планета. Знаете, че са оцелели при всякакви климатични условия и катаклизми, пчелите са успели да преживеят тези аномалии и другото нещо, което е малко прави отклонение. Значи пчелите вижте какво правят. Знаете, те, които събират меда, те не го ядат. Те лятно време 35 дена я живеят, я не. До 40 дена най-много. Те умират. Обаче остава меда за тези, които ще дойдат след тях. Сега, някои от нас тъй се грижат за децата след това, обаче има хора, които гледат да глътнат света. Колкото по-имат, гледат още повече да имат. Докато пчелите не е тъй. Зато и прави отклонението. Сега, за мравчината и оксаловата киселина. Ще ви кажа аз как работя. Има книжки, може да прочетете, може да сте чели. Първо третирам с мравчина киселина. Август месец, още в началото на август. Аз пак ще ви кажа как работя. Има едни на формитон сръбски плаки. Те са в пликче, горе-долу такива плаки са. Може да са малко по-къси. По 10 са в пакет с мравчина киселина и пише на тях 60% мравчина киселина, съдържа всяка плака, а мравчината, не 60%, да, 60% е концентрацията на мравчина киселина, а 25 мл е мравчината киселина на всяка плака. И какво правя аз? Купил съм си няколко комплекта плаки и ги ползвам вече години наред. Може би 10 на години някой ги ползвам. Срязвам плика, като си ги купите или ако ги имате, срязвам плика точно до края с ножица, с една пинсета. Има пинсети сега по левче, отваряте така лекичко и с една пинсета вземате една плака. Като надигнете покривната табла, той нещо се прави, казах ви, август месец в началото. Но няма да го направите през деня, когато става и 30-35 градуса. Ако го направите, пчелите и майките се губят, може да се уморите и майки, и пчели. Аз да чукам на дърво, нямам до сега умряла една майка. Той ще го направите след обед. Когато слънцето залезе,
температурите паднат, много бърже става. Махате капака, надигате покривната табла с пинцетка, хващате една плака и само като я сложите върху рамките се слагат от задната страна, само като помиршат пчелите и пчелите бягат от киселината. Слагате покривната табла или платно ли, както работите с кой както работи, слагате капака и край. За 10-15 секунди на кошер е готово. Ако държите повече, да кажем и на седмица, тия плаки, до 2 дена изпарява се мравчената киселина и тя пада надолу, очиства акара, даже пише, че и в пилото унищожава акара. Аз не мога да проверя, не съм и проверял, не мисля да проверявам. Но ако държите повече плаките, какво се получава? Действието на мравчената киселина намаля и пчелите почват, както са така рамките, тук е плаката, почват да заклеиват тая плака към рамките. Почват даже да гризат, защото те виждат, че то е нещо чуждо и искат да го изхвърлят. За да не се получи то и нещо, значи от началото съм си поразил такива плаки и аз, но държа 2 дена. На втория ден пак дигам покривната табла и пак с пинцета, вече и с ръка може да я хванете. Защото тя мирише на мравчена киселина, но на ръцете няма да ви стане нищо, ама за всеки случай, който иска, може да си сложи една маска на носа и на устата и пак с една пинцета да си ги вземе 2 дена, пак ги слагам в същия плик. 10 плаки по 25 мл са 250 мл. Значи, вземате си на мензурка, има канчета, всякакви. Наливате си мравчена киселина, има се продава, 60%, има и 80%, зависи кой как ще намери. Аз един приятел беше взел на времето една туба към 50 кила, вика, мисля да я хвърлям, нища, мирише ми, викам, де че я хвърляш, взех 2 туби по 20 кила и сега имам още за 20 години да слагам. Сега, има и по пчеларските магазини 60%, по предприятие някъде може да си намерите 80%, има начин, който да попитате как да го направите от 80 на 60%. Който иска да се занимава с това нещо, не е проблем, ще го постигнете. Наливам 250 мл в този плик, имате 50 кошера, 5 такива пликчета и ги оставям така лекичко, тук подлагам нещо, да нещото в началото тя не отива навсякъде. Ама като стои 24 часа, полека отива на всичките плаки. Така ги нареждам. 1, 2, 3, 4, 5, 10. И като минат 3-4 дена, 5 дена, пак по същия начин. Пак с пинцетката, пак надигам и слагам. Значи 2 до 3 пъти се слагат. Казах пак след обед, когато слънцето залезе, не е много горещо. Защото много колеги съм чувал, че си уморили майките и семействата, слагали разни парцали, разни изпарители, чини, слагали просто в голямата жега. Мравчената киселина се изпарява много бързо, пада надолу и дето падне, сметайте колко, и ако е концентрирана повече, като падне надолу, не майките, ами и пчелите ще заминат. Казвам ви, че
може би и повече от 10 години работя, нямам до сега проблем, нямам загинала майка. И някой път пролет намирал съм някое семейство без майка, ама не мисля, че причината е в мравчината си. Казах ви, 2 до 3 пъти се прави това нещо. През колко дни? Моля? През колко дни? 5, 6, 7 дена. Значи, ако отивате на събота и неделя, ще го направите през 5 дена. А отивате в неделята, да кажем, или събота, и отивате другата седмица, и 6 дена ще го направите. Няма определено. Става въпрос, че от първия път един път не стига. Трябва да бъдат 2 до 3 пъти. Пак ще ви кажа аз какво правя. И после, когато вече октомври, края на октомври, ноември месец, когато вече няма пило. Знаете, че акара отива в запечатаното пило. И тогава вече има, на търтиево няма. Обаче има работническо пило. Майката така направила по няколко колета такива с пило, акара там отива. Той няма къде да се развива. Когато няма вече запечатано пило, края на октомври, ноември месец, един хубав ден, да не е студено много пчелите да са на кълбо, видят зварите да ги третират, аз пак ще ви кажа аз какво правя. Изваждате, махате покривната табла, нагласям се 3% оксалова киселина, тая е на люспички. В едно шише 1 литър слагате 30 грама оксалова киселина. Ако нямате такава везничка електронна, може да идете някой, който има, и да се направите така на пликчета, повече да имате. Може и в 2 литра да го направите, 60 грама. И като пулверизатор. Водичката трябва да бъде не студена, но не е гореща, топличка така. Малко е трудно, бавно е, но за мен е много ефективно и ефикасно, както искате да го разбирате, защото вече акара не е няма пило. Той не е в пилото, запечатаното пило. Той е на пчелите, който е останал. Изваждам рамката 2-3 пъти от тук, 2-3 пъти от тук слагаме другата, каза ви, бавно е. И няколко години, може би 5-6 години съм проверявал и още проверявам на пролет, когато заложат търтиево пило, изваждам някоя рамка, която има, да кажем, в края заложили са тъй търтиево пило, и или с вилицата, или с една клечка на зъби, 10-15 личинки търтиеви, белички, изваждате ги. Изваждам, няма един акар. Не ги третирам. Пролета с нищо. С нищо не ги... Що да трябва да ги третирам, да ги троя? И то не е само от един кошик. Да кажем, тос, разбъркано. Изваждам от различни кошери, примерно имате 50, 5-6 ще проверите. Като виждате, че няма акар, няма смисъл да ги третирате. Аз не ги третирам. Зато и ви казах, че работа е по този начин. По-бавно става, но сигурен съм, че няма, да не е 100%, 99,9%, защото все ще е останал някой акар настрани, който не е унищожен. Но като съм проверял и като проверявам, не виждам акар. Слагате очила, гледате на бяла личинка, един акар да има и се вижда. Други метод, ще ви кажа, не съм го пробвал, но мои колеги са го пробвали и сърбите работят по този начин.
3,5% разтвор на 1 литър захарен сироп. Значи те какво правят? Има, ако сте виждали, едни бутилки по литър, горе-долу по литър, отгоре сърбите монтират една спринцовка. Спринцовка, да кажем 20 мл, и шлаовката се вижда, тя е някъде догоре. Не е догоре да плътно да е, а малко по-надолу. И като го напълнят с захарен сироп 1:1 и слагат 35 грама оксалова киселина в този захарен разтвор. И като стиснете, зависи, значи слага се 4, 5, 6, 7 мл на междурамие. Той какво значи? Има семейства по-силни, има и по-слабички. На по-слабите ще сложите по-малко, на по-силните ще сложите повече. Значи, после ще ви говоря и за майките. Всичко правя да ми са еднакви, все да са силни, обаче не са. Има и силни, има и по-калпави, като хората. Зато и ви казах, като стиснете на силното семейство 6, 7, 8 мл, то като стиснете от тая шлавка излиза и тук тъй се отчита колко милилитра, той е разграфена с пренцовката. И колко милилитра го направите, стискате го, той излиза. Като обърнете надолу, тя не може вече да тече. Само той, което е в спринцовка, той излиза. Слагате го на междурамето. Стискате на другото междураме. Стискате на другото междураме. И така. Този начин е по-бърз. Не съм го пробвал. Почнал съм да работя по един начин. Пролетта проверявам, че добре са пчелите, няма такар, не ги третирам. Просто ако имам проблем, ще го пробвам и този начин, но ви казвам как работят сърбите. Сърбите съм ходил пред тях и други тук колеги са ходили. Те казват, че са учили на времето от нас на пчеларство, сега не са учили от тях. В Белград съм ходил, имат институт по пчеларството, не само по пчеларство, обаче не са си унищожили науката, както при нас. Сега, при нас научен институт по пчеларство няма. Порано имаше и в София, и в някои области, други имаше и научни работници, които се занимават, сега няма. Тъй, че той е сръбския метод, те имат, може би, и повече пчели, те третират по този начин. Пробвайте, като искате един и другия начин. Ако имате проблеми, вярвам, че ще имате с лентичките, защото казах ви, че тия лекарства вече действат по-слабо. Да не кажа, че някои не действат. Пък може да има и ментета, да си купите от някъде лекарства. Пламен ви купува тук директно от Примавет. Хубаво, ама някой, ако си купи от някой магазин преди години, познавате го, Димитър Добрев на Ловеч беше председател. Той дойде един път в София, мисля, че Васко беше там, и донесе две опаковки еднакви на двете за пчели, обаче има разлика. Едното малко по-светло, другото малко по-тъмно. На едното надписите направени по един начин. Като ги погледнеш така на пръв поглед, вижда се, че има начин и пита: кажете ми, кой от тези двете е менте? Никой не може да каже. Тъй, че може да попаднете и на такива. И ако видите, че не действат, защото сега всичко може да се очаква. Ако си вземете и такива лекарства да не действат, трябва да проверите, докато при мене, дето третирам с мравчина и оксалова киселина, до сега нямам проблем. Знаете, че
всичките лекарства, като антибиотиците, всяка година тези фармацевтични концерни, нови антибиотици, по-силни, защото деца били предната година не действат. А при киселините, ви казах, няма установено, че резистентност, че не действат. Ако имате проблеми, това е начин да излекувате, да се справите с проблема. Пчелите ви да са здрави и пролетта да очаквате от тях, ако природата даде, добре добри. Ако има пак нещо неясно, попитайте допълнително, защото казах ви пак, аз може би изпускам нещо, за мен е може би рутинно, като го правя постоянно, но за вас, който иска за пръв път да го прави, ако има нещо да не му е ясно, попитайте. Има ли масови изпарители с дупчици отстрани? Работили ли сте с тях? Не. Не съм работил и не мисля да работя, защото виждал съм ги, знам ги, слагате киселината вътре. Ама като се случи през деня 35, че някой път става и 37 градуса, тъс киселина къде ще бъде? Тя се изпарява за нула време, ще ви умори семейство. И не съм тя толкова бърже няма да се изпари, понеже е на едно място. А аз като сложа плаката вечерта, когато температурата вече е по-ниска, слънцето залязва, цяла нощ тая киселина се изпарява равномерно, бавно, очиства кара, на пчелите не им пречи. На другия ден вече тя е намаляла, като напече слънцето, тая киселина е намаляла, ще се изпари по-бърже, но тя ще е по-малко вече и като мина 2 дена аз ги махам, защото пчелите почват да заклеиват и да пригризват. Тъй, че не съм пробвала с тез, по този начин не ви препоръчвам, защото мисля, че ако времето е хубаво, подходящо, температурата да е нормална, да се изпарява киселината, кой може да ви каже след 2 дена какво ще е времето? Виждате сега днеската и утре казват, на усмивката оня ден каза, че не очакват големи валежи от сняг, Габро валя 50 сантима сняг. Тъй, че България е малка страна, но всеки район е различен. Тъй, че трябва да се съобразя. Не ви препоръчвам този начин. Зная, че не съм ги пробвал, не мисля да ги пробвам, защото ми се струва, че няма да е добре. А с Тимол работили ли сте някакво? Моля? Тимол, работили ли сте някакво? Да. Имам Тимол, едно бурканче, може би килограм. Една година, преди 3-4 години, на Беклимето, по програмата исках да купя и за колеги от Примавета, идват всяка година при вас, исках да купя повече екостоп плочките. Ще ви кажа и за Тимола. Но попитах, имате ли повече екостоп плочки, да кажем 4-500 кошера искам да купя. Не са само за мене. Имам. Ще ми дадете ли фактура, защото по програмата трябва да дойдеш в София. Си помислях. Никога няма да отида в София за една фактура и никога повече няма да искам да си купя. Те бяха 4 и нещо бяха. Просто останах разочарован. А за Тимола купих си от една фирма софийска, един мой приятел, едно пластмасово бурканче с Тимол, имам литература,
взема се тимола от бурканчето, слага се в марличка нещо и се слага отгоре върху рамките. Действа, обаче като чета в съставките на Екостоп плочките и на други има там и на английска фирма, виждам, че има и други съставки добавени и викам, няма да го получа и информацията като не я знам, сега да си прави експерименти върху пчелите. Можех да опитам на 5-6 кошера, но сега тимола ми стои. Не знам дали има срок на годност, но тимола, не знам дали знаете, той се получава от мащерката. Тъй, че безвреден е, може да се употребява. Не съм го пробвал. Ако имам някакви проблеми, ще го имам готовност. Знам и технологията, не съм го пробвал. Нещо, което не го знам, казвам ви, не го знам и не ви препоръчвам да не го ползвате или да го ползвате. Просто трябва да прецените сами. Казвам ви, моя опит какъв е? 10 години, даже повече от 10 години работя в мравчина и оксало, нямам проблеми. Нямам загубена майка, нямам умрело семейство. Тъй, нещо друго, ако... Да. А може ли старите лентичките, да ги намажем с киселина и да ги сложим пак? Не. Сега да ви кажа за старите ленти. За лентите пише да се държат 30-35 дена в кошера. Някои колеги оставят ги до пролетта. Значи груба грешка е. Ще ви кажа защо. Добре, че ме подсетите. Това лекарство, то не може да убие на 100% акара. Те дават примерно 95%. Примерно. Значи остава акар. Обаче какво се получава? Пус, който е останал акар, лентите стоят там. Тая съставка на лентите, казваме, флуметрин, флувалинат, намалява действието. Акара свиква с това лекарство, то цяла зима стои, той стои върху пчелите, пролета слагат и пак не му действа. Значи става устойчив, не му действа и казвате, ето сега сложих лентите, пчелите не са добре, почват да бягат и то е една от причините на някои колеги да им бягат пчелите от кошерите. Защото акара не е очистена. Първата реакция на пчелите, те като не могат да се виждат в кошера, че са много паразитени, бягат и отиват на друго място. Когато няма, изоставят пилото и бягат. Акара е в запечатаното пило. И пчелите, като избягат на друго място, правят си питие, зареждат с мед, ако намерят някакво хубаво място и така се очистват и така просто природата, в природата оцеляват най-силните, най-здравите, най-борбените, които са устойчиви, които останат там и хората не си свършат работа, умират. Ще ви кажа пак, добре, че ме подсетихте, малко пламене. Добре. Гледам да не ви занимавам много. Ще ви кажа, някои колеги работят като слагат на кошерите, особено за да дам млад, слагат вътре отоплителни материали. Парцали, отгоре черги, отстрани и сега пролета, като ги изварят всичките мокри, мухлясали, даже
и да оцелият пчелите, вече са изтощени, не е добре. Ще ви кажа защо не е добре. Вече на няколко пъти намирам пролетта рояк, който есента, лятото, не есента, лятото излязъл, не е намерил хралопа или някъде заслон на дърво. Хваща се, прави 4, 5, 6 до 10 пити, събира мед и пролетта той семейство, дъжд, сняг, вятър, пролетта той семейство е живо и здраво. В Габрово имаше такъв случай, до театъра, тоалетната, дето е под театъра, на една топола, един рояк, като падна шумата, видяхме питите и пролетта извиках един Ганчо Папазов, който го прати на канал 1 на телевизията, го излъчи, викам: Ганчо, ела да видиш нещо. Ето няма къде да го видиш. Беше 6 или 10 април, пролетта, слънцето печеше, пчелите влизаха и излизаха. Значи бяха живи и здрави. Беше пак студено, много сняг имаше, двете реки, постоянно течение. Зато и ви казвам пак съпоставка. Първо оставете мед за пчелите, на пролет да са живи и здрави, сложете им мед, може да ги подхранвате, но в този студеното време, ако сложите, трябва да не спират. А най-лесно е с пити с мед, само с валчето, 2 пъти като търните, особено които разширяват и свиват семействата, при разширяването слагате ими на пита, тървате я, само да се надупчи леко килийката с мед, те пчелите го вземат. Ако я сложите така, питата да не е надраскана, пчелите са много икономични, те не са разсипници, ще стоят до последно, няма да се развиват. И пак ви казвам, за тези отоплителни материали не ги слагайте. Може да ги стисните, но не им слагайте парцали, защото те поемат влагата. Моите кошери и в Габрово, и сега да дойдете, сега няма, защото трябва да чистим 1,5 метра сняг, ама да ги видите, които са идвали, зиме, лято са на мрежа. Аз дъно нямам. Плътно дъно нямам да ги затворя. Пчелите ми са живи и здрави, дават мед, казах ви пак, първо за тях, после за мене. И сега не се притеснявам, че ще се задушат, че като се топи снега, ако е само една прелка, ако падне на прелката и вечерта да се изтут, да замръзне този сняг, може да се задушат. При мене нямам дъно. Но и друго нещо правя. Значи складови помещения нямам. Магазините, които са, сега ги слагам отдолу. 2 ли са, 3 магазина са отдолу. Върху дъното, след това са пчелите и най-отгоре е меда. Защото при хубаво време пчелите като излезат да се облитат, те минават по всичките пити и проверят. И ако има восъчен молец, най-напред, още докато е малък, го хващат и го изхвърлят навънка. Пробвал съм всякакви начини. Пак ще се отклонено, мисля, че е важно да ви го кажа, които се съхраняват пити или магазини отделно. За биологичното пчеларство не се разрешава да се слагат в шкафове, да се опушват есента 2-3 пъти с сяра. Вие може да го правите той нещо. Той е един от начина, но пак през 10 на 15 дена. Защото яйцата, които е снесъл восъчния молец,
Пак се отклоня малко, но мисля, че трябва да ви го кажа. Сигурно някои ще са си патили. Яйцата, които е снесъл восъчен амулет, като се стопли и те тръгват да се развиват. Слагал съм на комини. Слагал съм първо в фризер, държа ги 4-5 дена в фризер, ракла нареждам по 60-80 рамки вътре и пада 18-20 градуса минус. И аз от началото си викам, пише по книгите, като се държат всички форми на восъчния амулет се умират. Не е вярно. Умира, ако от яйцето се е излюпило личин, както при пчелите. Обаче, що ми на яйце, казах ви, държал съм ги по една седмица в фризера. Фризера, като ги вадя, просто 2, 3, 4, 5, не мога да ги държа толкова са студени. И ги нареждам в шкафове, шкафовете се затварят и като са стопли, където са останали яйца, яйцата тръгват. Бели, снежно, бели пити, има ли яйца, снесъл восъчния амулет, тръгват. Нищо не го спира. Зато и ги слагам магазините отдолу. Които са с дамблат, значи може да направите друго нещо. Както е есента, вече като стане студено, магазините са върху плодника. Няма да бързате да ги махате. Като стане, те да вземе да се захлажда края на септември и октомври месец, при хубав ден, слагате върху плодника един найлон, върху целия плодник. И тъй около 2 пръста от найлона го завръщате обратно от към прелката, тук ви е, около 2 пръста найлона го обръщате обратно и слагате магазините. 1 или 2 магазина. Значи тогава на пчелите не им трябва топлина. Те не топлят кошера. Казах ви в природата как пролетта пчелите са живи и здрави. Есента ще има хубави дни, ако тръгне восъчен амулет да се развива, пчелите се качват горе по магазините, проверяват, чистят го и го изхвърлят. Трябва им топлина, когато вече е сега февруари, март месец, когато почват да вече пилото става по-голямо, разпуснат кълбото. Тогава какво ще направите? Пак надигате магазините, пчелите са ги очистили. Те няколко пъти са минали, очистили са восъчния амулет, точно найлон както е там, само ще го вземете, надигате, обръщате ги обратно тези 2 пръста и затваряте плътно към пчелите да не ходят към магазините. И той за да дам глад говоря. А пък аз ги слагам отдолу. И пчелите се развиват при първата паша, ако го направите, ако имате помощни семейства, да направите това, което ви казах, да засилите семействата с запечатано пило, може да махнете найлона и пчелите ще ви събират мед и от овошката или пък от акацията. Просто, ако имате повече кошери, не ви трябват складови помещения. Поне аз тези работи, доволен съм, патил съм си много, всякакви други начини, четях по книгите какво пише, но не действа на 100%, то и дето пише по книгите. Други въпроси, колеги, зрестения преглед за замяването, нещо, което ви интересува. Значи, капак, какво слагате отгоре върху него? Нали смисъл за замяване? Върху капака? Не смисъл, не капака, ами върху покривната табла. Покривната табла, капака. Няма друго нищо няма. Не.
Добре. Но покривната табла, значи, тя има летвички, около половин сантиметър, и там съм наредил, примерно има хранилка и отстрани пространство е с стиропор. Да. Поне 2-3 см е с стиропор. Той се стои лятно време, пази от слънцето да не нагрява, зимата пак държи изолация отгоре. Аз тъй ги държа. И друго, кога почвате да слагате да градят първото градение и колко се слагате на кошер за годината? Значи, ще ви кажа за градение. Аз градя около най-малко 10 рамки на кошер. Пак книгата пише, повечето книги. На да дам блат трябва да изградите примерно 2, 3, 4 бити да изградите, да ги подмените. Като най-добре и наистина и най-добре се пускат през магазина, да кажем, втора, трета рамка от края, слагате една тук и другата страна е една. През магазина пчелите изграждат само с хубави работнически килийки. Също, добре, че ме подсетихте да ви кажа, аз не слагам строителна рамка. Ще ви кажа, първо слагах и аз, но това строителната рамка да унищожавате, вярно, че част от акара отива в търтиевото пило, но вижте колко рамки може да изградите повече, ако не слагате строителна рамка. И като сложите строителна рамка, пчелите изграждат с търтиеви килийки, напълват с пило и като запечатат, ви трябва да ги извадите, да изрежете пилото, пак да ги слагате и така по няколко пъти през лятото. Заменето е излишно прахосване на мед, защото преди всичко мед и млечице на пчелите, вижте колко работа се отваря, за да се унищожават търтиите, просто няма смисъл. Значи, пчелният кошер е биологична единица. Той трябва да има търтии. По-рано даваха такива специални приспособления да се изтребват търтиите, но не трябва да се чистят. Пак ще ви кажа, значи пак се отклонявам от темата малко, ама да ви кажа, че майка, която остари, тя почва да залага много търтиево пило. Примерно стане на 3 години и 4, много търтиево пило залага. Каквото да правите, не може да се освободите от търтие. Примерно трябва да има 1000-1500 търтие, тя напълнила няколко рамки с търтиево пило. Аз подменям майките, да не е 100%, ама всяка година. Произвеждам си майки, подменям ги. Млада майка много рядко залага търтиево пило да ви развалят питите, да снася, защото младата майка, тя гледа да се развие бързо семейството, много е ефективна и залага по-малко търтиево пило. Като слагам магазините, какво правя, за колко рамки се изграждат? Да се върна и да ви кажа, там само с изградени пити или 2. Примерно почва акацията, слагам 2 магазина, само с... някой може да са и жълти такива, защото примерно като минат 5-6 години, те питите почват да пожълтяват. Не да е гледано пило. За магазини само за мед. Третия магазин слагам или само с основи, или през една на втория, една основа, една изградена. Гледам да са повечето бели. Бели изградени, защото
по време на пашата пчелите градите много бързо градят. Когато няма паша, какво се получава? Пчелите почват да прегризват, сложили си основите и покрай телта, почват да прегризват и ако не обърнете внимание, после събират мед, примерно, или пило, където са прегризали и ако изградите, основата се накъсва, пада или се допира до съседната основа, пчелите създавате си излишна работа. Защо го правят това нещо? Защото лятно време, значи пътувам, единия пчели ми на 200 км. Слагам по 2, по 3 магазина, като обикновено третия магазин е само с основи. Пчелите, ако има по-продължителна паша, изграждат и пълнят с мед. И всичко като друга, запечатано 100%, всички пити бели, запечатани. Ако сложа само с изградени пити, много бързо силните семейства ще напълнят и като няма какво да правят, пашата продължава, залагат маточници и бягат. И имал съм такива случаи, най-силните, като няма какво да правят, залагат маточници, отивам там, някои избягали, някои на път да се роят. Зато и ви казах, че слагам най-малко по един магазин или корпус с основи. Втория, ако е през една, третия само с основи. Вярно, че може да се загуби примерно 5, 6, 7, 8 рамки с мед, ама пчелите са там. На следващата паша пчелите са там, не са избягали да пълните на комшията градината или някои други да вика добре, че му се роиха и те много силни семейства. Тъй, че зато и слагам и градят много. Значи може да изградят и по 20 пити. Един силен кошер, ако има съответно паша. Ако няма паша, трябва да подхранвате. Значи спре пашата или направили сте той, което ви казах, да подсилите силното семейство, на времето са внуши. Пчелите не обичат да стоят без работа. Ако сте сложили основи да градят, трябва да им сложите и храна в хранилката или питка, погача, дето казват църквите, да им сложите, те да имат работа. Оставите ли ги без работа? Вие сте го напълнили кошера само с пчелите, като няма какво да правят, пак ще се вървят. Значи, пак ви казвам, трябва да им създавате работа. Оставите ли ги без работа, ще избягат. Аз съм си патил, случвало се такива години, напълвам ги с силните, само с запечатано пило, слагам по 2-3 магазина и като мине 1-2 дена, аз викам, моля сега, 3 магазина, че и 4 ще напълня, като почне дъжд или студено време, аз викам, днеска, утре да се оправи, други ден, то продължава седмица, 10 дена, пчелите почват да бягат, те не стоят без работа, залагат маточници и бягат. За да не бягат, слагате им основи да градят и в хранилката да има какво да правят. Създавате им работа. Ако създадам са блокирали долу майката, ще извадите от крайните 1-2 пити с мед, каза ви, ще ги сложите на страна и ще им сложите по 1-2 пити да градят. Трябва винаги да имат работа. Една контролна пита, значи винаги трябва да имате една основа да градят. Ако отворите кошера, първата ви работа, извадите тая пита, една сте сложили само.
Ако пчелите са спрели да градят, значи нещото и семейство не е добре. Веднага търсите каква е причината. Защото всички други семейства по една основа да им сложат, те градят. Или е останало без майка, или са изпаднали в роево настроение. Що не градят, значи има нещо, което не е в ред. Трябва да търсите каква е причината. Сега причините може да се изброяват тук, тъй колкото пчелари, всеки ще каже негов опит, какво е преживял и какво е видял. Но просто за всяко нещо трябва да се търси конкретната причина. Други въпроси? Други въпроси, колеги? Днес не пребед по топката не. Аз към само попитам, прави ли задължително есен обстесняване? Не. Никога не